Фермерите от полските части на Сливенска област продължават с прибирането на царевицата за силаж. Падналите обилни валежи в началото на лятото благоприятстваха развитието на фуражната култура, но на най-високи добиви, при това с много добро качество, се радват стопаните, които са подсигурили напояването на царевицата. Повечето от земеделските производители за сега предпочитат гравитачния способ, а някои вече залагат и на капковото напояване. Семейната фирма на Димитър Гърдев обработва близо 6000 декара земеделски площи в района на град Кермен и тунджанското село Галабинци, засети основно с пшеница, ечемик и слънчоглед. Силажната царевица заема около 600 декара. Впечатленията ми са добри. Тази година подобрихме резултата от предната, и то значително. Като нещо по-различно, което направихме, няма такова нещо. Просто по-раната поливка, която изнесехме напред, оказа благоприятно влияние въпреки сушата в началото на лятото. И достигнахме 4,5 тона салаш от декар, нали, което на фона на ситуацията и на фона на гъстотата на растенията в момента е отлично. А с миналата година казвате, че там беше сега... около миналата година беше около 3,5 тона. Общо взето сме доволни от резултата, даже въпреки малки загубите като покълняемост заради сушата, сме приятно изненадани, така да се каже. За мен лично се дължи на по-ранната поливка и на по-големия брой семена, които вложихме в декар. Дигнахме около 15% посевната норма спрямо по-миналата и спрямо миналата година. И на това се дължи високия резултат. И също така, че тая година действително имаме доста по-високи растения в полето. Около 40-50 см средно царевицата ни е по-висока. А селекцията същата ли като минало? Абсолютно същия сорт, също хвал. Отглеждането на царевица за силаш е дългогодишна традиция за стопанството. Така е, защото сериозна част от него заема кръвефермата с близо 300 животни от породата Холштайн фризийска, от които 120 дойни крави. Фирмата се занимава и с млекопреработване. С сължиране се занимаваме повече от 10 години, лично аз. Имали сме добри години други, но на базата на тези тежки условия, които бяха на пролет, може да се каже, че една от това от най-добрите ни години. Защото при тая суша, която беше при този труден старт на царевицата, после с поливане и дъждовете, разбира се, това ни повлия така, т.е. стрес първоначален, ни повлия толкова много растенията, както други години. Все още не сме правили проби, но ще направим общо взето, когато сеем този тип царевица, винаги храним по-малко салаш на кравите. Значи оттам всеки може да се направи извода за качеството на салажа. Според специалисти по хранене, даваш по-малко салаж, получаваш повече мляко. На прост език, иначе усвоимостта се вдига и полезните съставки вътре са повече общо взето. И лесно усвоими най-вече. И оттам сме доволни като храним този салаж. Подготовката на фуража продължава в силажните ями. Кои са предпоставките за най-добро съхранение и запазване хранителните стойности на силажа, питаме Димитър Гърдев и доктор Константин Костов, ветеринарен специалист в кръвефермата в новозагорското село Конюво. Коланите са сложени направо с силажокомбайната. Както видяхме и на близкия кадър, едрената за мен е добра спрямо по съвети от специалистите и най-вече няма да ми цели зърна вътре в царевицата. Нищо, че в момента даже последния ден е малко по-суха царевицата, което е много добре за нас. Предишни години сме го правили доста по-ситен. В момента е теоретично на 11 мм. Предишни години сме го правили на теоретични 6, но на практика 11 мм може би по-добре за нашите условия и типа ни на хранение на животните. Сега трябва да видим какво сме прибрали от полето, нали, като и да оценим има ли нужда от някаква корекция. Като правило, едрината на частиците трябва да бъде между 1 и 2 см и колкото по-сух е силажа, толкова по-ситно да бъде нарязан, за да може по-добре да се оплътнява. Нали, следващия момент е да се види, нали, сухото вещество. Трудно е така да се установи. Предполагам, че ще бъде около 35. Т.е. за царевичния силаж трябва да е от 30 до 35. Даже не знам дали няма и да надвиши 30.
Следващия момент е зърната. Идеята е те да бъдат начупени и примачкани, за да могат да ферментират. Винаги сме виждали цели зърна, въпросът е да не са много. В случая не намирам нито едно. Така че това е една добра предпоставка за един хубав силаж, който може да произведем. Следващите, те са 2-3 момента, това е разпределението на материала. Като докарат суровината, трудно е осъществимо, трябва да става на 10-15 см слой, за да може да се оплътнява. Слагайки го на големи камари не е добре, защото трудно се тъпче и оплътнява. Завиването. Защото това са тъпкани и завивани. Значи отстрани стените са облечени с един ефтен найлон или стар. След това от миналата година започнахме да работим с 2 найлона отгоре. Значи един тънък, който е но специален за силажи, който прилепва много добре към суровината. Тия найлони отстрани се обръщат и отгоре се слага големия покривен найлон. В момента ямата се дооформя, носят се последните ремаркета. Ще предстои да бъде тъпка на още няколко часа, за да може да се оплътни максимално добре. Отгоре ще бъде наръсена с сол, като един допълнителен консервант. И остава завиването. Остава завиването за ферментацията. Идеалният вариант е нали, около 40 дена да протече. При нас няма да може да стане. Компромисен вариант е 30 дена, един месец. Много е вероятно и на 20 ден да я отворим, което причината е, че няма да ни стигне силажа от миналата година. Като идеята е, с колеги, като съм си говорил, нали, че сега в горещия месец август, който предстои, нали, ферментацията протича бурно и 20-25 дена е минималният срок, който можеш да отвориш ямата. Тогава 10 дена на преход, нали, около 2 седмици, ще се вземи проба, като навлезе малко навътре, за да пращаме в Германия в лаборатории, за да ни го оценят като хранителност, на базата на която ние балансираме дажбите на животните. Според експертите, наред с добре подбраната селекция на сортовете, стриктното спазване на всеки технологичен елемент от производството на силажната царевица е задължителен фактор за постигането на добри добиви с високо качество. Аз лично бих дал като съвет на всички фермери да не се отпускат в нито един момент и период, да не подценяват нито един момент от обработките до наторяването, засяването. В крайна сметка, нали, всеки един момент е много важен и всеки един момент може да бъде критичен и основополагаш както за качеството на силажа, така и за добрия добив. Много важен момент, който, нали, е накрая вече, дай Боже, всеки да отгледа такава царевица, вече да не изпуснем момента на прибиране. Като препоръчително и най-лесно може да се направи следната съпоставка. Когато чупим един кучан на две, можем да видим зърното трябва да е на 50% бяло, на 50% жълто. Това вече е фаза, която е идеална за прибиране. Според декарите, които отглежда един фермер за силаж, аз препоръчвам да си направят равносметка колко време технологично ще им отнеме за самото прибиране. Тази фаза вече е накрая, вече ние трябва да приключваме с силажирането, за да не изпуснем самия момент и царевицата от млечно-восъчна зрялост вече да презрее. Когато този момент също може да се направи компромисно силажиране, но тогава трябва много внимателно да съблюдаваме нашата силажираща машина, дали успява да начупи зърното, за да може да бъде усвоимо от животните и да имаме тъй желания ефект от силажа. Ако зърното не бъде начупено, на практика то става неусвоимо за животните. И това са загуба за фермера. Силажа трябва да бъде добре оплътнен, добре завит и след това вече при самото отваряне на ямата, фермерите да внимават по какъв начин отварят, режат силажа, за да не развалят готовата продукция. Предстоят пробите за хранителните качества на силажа, подготвен от стопаните в Сливенско. Новият фураж ще бъде готов в рамките на месец.